Днес повечето европейски страни са част от евроатлантическите структури, което ни дава увереност в мирното съжителство на континента. Въпреки това, нашето съвремие ни изправя пред сериозни предизвикателства, които не изключват възможността от сериозен конфликт. Ето защо е необходимо да знаем как в съвременни условия най-бързо и лесно можем да се укрием при сигнал за въздушна опасност. Според мнението на експерти, десетките новопостроени обществени жилищни сгради, както и създадените съоръжения в подземния транспорт и многофункционалните нива на търговските обекти могат да се използват за временни укрития при въздушна опасност. Столичното метро и подземните паркинги на големите търговски центрове и молове биха могли да послужат за укриване на хората, търсещи временно укритие. В общия случай правилните действия, които можем да предприемем, са следните. Ако чуете този сигнал и сте у дома, сам или със семейството, е важно без паника да съберете в удобна раница важните документи като лични карти, дебитни и кредитни карти, пари и лекарства, както и необходимите за 72 часа суха храна и бутилирана вода, йод и спирт. Тази раница за бедствия е добре да бъде подготвена предварително и периодично да се обновяват храната, водата и медикаментите в нея. В раницата за бедствие е добре да имате фенерче, джобно ножче или друг универсален инструмент, карта на района, запалка, свирка, свещи, компактно одеяло, санитарни материали и маска. Тази готовност ще бъде полезна при всяка наложителна евакуация от дома, включително при пожари и бедствия като земетресения, наводнения и други извънредни ситуации. За да имате възможност да получавате информация, е добре да не забравяте мобилните си телефони с зарядните устройства, външни батерии, както и радиоприемник с резервни батерии. Преди да излезете, ако е възможно, спрете електричеството, водата и газта във вашия дом. След като се уверите, че сте взели всичко необходимо и заключите дома си, отправете се бързо, но без паника към най-близкото подземно укритие – мазе, изба, подземен паркинг или гараж на кооперацията, в която живеете. Ако мястото, на което се намирате, не разполага с описаните укрития, можете да се отправите към най-близката метростанция или голям подземен паркинг на обществена сграда. Постарайте се бързо да намерите най-близкото подземно укритие. В детските градини и училищата на територията на Столична община е създадена организация за защита на децата в случай на опасност. В общия случай е препоръчително родителите да не тръгват веднага да взимат децата си от учебните заведения при сигнал за въздушна опасност. Това не е безопасно за самите родители. Структурите на Столична община за превенция и аварии, екипите на пожарната служба и БЧК, заедно с персонала на учебните и детски заведения, ще се погрижат за осигуряването на необходимата храна, прясна вода и продукти от първа необходимост за децата. Родителите могат предварително да се запознаят къде е укритието на училището или детската градина, където се обучават техните деца. Добре е всеки да знае къде се намира най-близкото временно укритие до дома или до работното място. Информираността и предварителната подготовка за реагиране в случай на въздушна опасност ще ви направят уверени в действията, ако някога се наложи. Както споменахме във видеото за въздушна тревога, създадената от вас раница за готовност при бедствия може да послужи и в случай на наводнение. При наводнение, което е видимо от вашия дом, вземете подготвената раница и напуснете сградата, като преди това изключите газта и електричеството. При невъзможност за напускане на сградата, ако нивото на водата продължава да расте, заемете най-горните етажи или покрива. Ако се намирате близо до корито на пълноводна река или дере, необходимо е незабавно да се отдалечите от тях и да се придвижите към най-близкото възвишение. При поройни дъждове не заставайте под мостове, подлези, надлези и други съоръжения. При пътуване с МПС е препоръчително водачът да спре на по-високо място и да изчака преминаването на пороя.
Не правете опити за пресичане на разливи и потоци с автомобила си или пеша. Преминете само ако сте сигурни, че водата е по-ниска от осите на колата или коленете ви. Трябва да помним, че ние също създаваме предпоставки за бедствия при порои и високи води на реките, като ги замърсяваме с битови и строителни отпадъци. Ако забележите такива отпадъци или строителни дейности в заливните пространства и коритата на реките, сигнализирайте на телефон 112. За да избегнете наранявания при евентуално земетресение, трябва здраво да прикрепите масивните мебели и електроуреди у дома към пода и стените. Не поставяйте тежки предмети преди изхода на помещенията, което би затруднило евакуацията ви. Раницата за готовност при бедствие трябва да бъде прибрана на удобно за всички място в дома. По време на първия трус не се втурвайте към асансьорите и стълбите. Не напускайте сградата, ако не можете да излезете за 10 секунди. Заемете най-безопасното място в помещението, под рамката на вратата, близо до вътрешна стена, колона, под стабилна маса или легло. Ако сте на улицата, застанете далече от сгради и далекопроводи. Ако труса ви завари зад волана, спрете на открито, безопасно място и изчакайте. След стихване на труса, изключете електричеството, газа и водата. Вземете раницата за готовност и бързо напуснете сградата. Слезте по стълбите и не използвайте асансьор. След като излезете от сградата, отдалечете се на открито място. Не заставайте под далекопроводи, електрически, трамвайни и тролейбусни мрежи. Обозначете местата, на които има затрупани хора и съобщете на съответните органи. При възникване на пожар в сградата, незабавно позвънете на телефон 112. Съобщете на съседите за пожара. Изключете газта, електричеството, затворете вратите и прозорците, които водят към възникналия пожар, и сложете мокри кърпи пред пролуките. Отворете прозорците към страната, където няма пожар. Ако се налага да останете в сградата, най-добре влезте в банята. Оплътнете вратата с мокри кърпи или дрехи и пуснете душа. Опитайте се да сигнализирате за своето местонахождение. Ако въпреки всичко се задимява бързо и температурата се покачва, намокрете дрехите си обилно. Намокрете и голяма кърпа с вода и я дръжте върху себе си. Когато напускате сградата, използвайте стълбището. Сложете кърпа върху устата и носа си. Не използвайте асансьорите. При преминаване през задимено пространство не отделяйте мократа кърпа от устата и носа. Движете се приведени в близост до стените и внимавайте за падащи предмети и мазилки. Отдалечете се максимално бързо от горящата сграда.